Натам съм тръгнал към тия планини. С мотора съм спрял. С едни пичове тук се запрекавахме. Видях ги да фащат риба, сега ще ви покажа. Мале. 4,50 струва на ден, ако искаш да идваш да фащаш. По интернет такова си купили билет или какво. Там бъде цяла баба, професионалисти хората. Там горе съм спрял мотора, ги видяха там от пътя, къде минават колите. И ето ги пичовете, вижте къде са застанали професионалисти, въобще всичко наред. Там с какъв голям кеп имат. И така. Que me quiten lo bailado. Госпожо, какво правите на пътя? Сега ако съм в Индия, трябва да спирам да мине кравата. Кой ще правим сега? Мале, той как гледа. Той не вземе да се ядоса. Мале. Айде. Да ви играя ножа. Много бе. Какво правите тук, бе? Много съм доволен. То тук е малко по-широко. Тясна улица е. Нали? Обаче много добро състояние, начертано. Такива страни. Не се хвърляш в направили хората. Нашата природа къде е по-хубава. Ама гледай какво става, една дупка нея. Пак сме в планината. Гледай какво става. Ти якото. Патенците си плуват. Тук са някакви натурални басейни. Такава планинска вода. Едно барче имаме по-нататък. 4 били още сега влизам. Планината. 1700 метра височина. Някакъв папагал, какво е? Да ви покажа като ми е много гадно. Compi, mira donde estoy en el aparcamiento del líder de Collao Villalba. Está buenísimo aquí. Y me estoy tomando un salmorejo frío del líder. Тук бях до сега. А сега... Анхел Нието. Тук не знам, поснал ли са един голям такъв пилот. Мотор ли е карал колеле, не знам. Не си спомням. Много хубави завои може да тук. Не е много заледен като България, ама код такова. Намерих си едно нещо точно като за мене. Въобще не знам кой е някакъв вход тук. Ударя минало, какво е. Вътре тъмно, ясно, туалетна, защото няма тук. И аз затова идвам. Не, нещо правилно, то пак нищо не се вижда. Май пълно с такива прилипи. Те са верчета, са му фанали цаката. Така искам и аз май. Един слон се качил на една бреза и отдава ми един заек и го пита: какво правиш на тази бреза, бе? Круши я, ме. Какви круши? Това е бреза, бе. Слона каза: нищо, аз си нося, бе. Ето, и аз си нося. В гората, телечко, така на салата, картофи и това е куркума. И така. Айде. Къде ще спа? Такива хотели няма. Не се вижда, обаче виждам звездите
И може би чувате какво чувам. En la piscina, aquí será o aquí. Número no hay.